Продължава, като че ли няма и признаци за някакво пробуждане. Отново се стигна до загуба. Да, жалко загубихме. Матч, в който много искахме да спечелим точки. Тръгнахме много добре в началото, но след това, може би, не знам, нямахме необходимата класа и самочувствие да запазим топката, да задържим топката, да организираме по-добри атаки. Напротив, обратно допускахме елементарни грешки и допуснахме обратно по времето, което психически не затормози още повече. Вижда се, че нещата куцат, особено в градивен план, след като не се създават положения. Когато те липсват, няма как да се стигне до гол, желания гол. Да, проблем е и не само в градивен план. В защита допускаме елементарни грешки. Ако искаме да печелим точки, трябва да бъдем много стабилни в защита. Да, наистина в атака трудно работим, трудно създаваме ситуации. Но нищо друго не остава, освен да работим. С този ресурс разполагаме, с него ще работим. Вярвате ли, че ще успеете да подобрите играта и най-вече резултатите и всъщност отразява, започва ли вече тежи психологически липсата на точки? Това винаги тежи, наистина, когато нямаш точки, си под напрежение, но пък ако не можеш да играеш под напрежение, не трябва да се занимаваш с спорт въобще. Това не трябва да бъде оправдание. Надявам се в най-близко бъдеще вече да спечелим една победа и да бъдем по-необременени психически.